JohnJones.com. Кротушка, ма по-едра. Thank you.
но ние ги пускаме винаги тези рибки. Това са ми любимите риби. Какво се е случило? Ето сега, първо хвърляне и хванах този приличен клен около 200-250 грама. Доста добра борба. Но очудващо е този клен сигурно почти два пъти по-голям от мрената вчера добрата и се дърпа по-слабо от тея. Това е показва колко силни наистина са черните мрени. Сега го откачам клена и ще снимам как го пускам. Кротушка за днеска, вече почва да се стъмва, засилва дъжда. Пускаме тази малка кротушка и така. Ето, хванах днеска повече риби от вчера, доста повече. Батерията на камерата свърши доста в началото е риболова, то като почна да вали слабо, повече закълваха и по-едри мрени, една ми се откачи, една хванах и кротушки доста хванах днеска, две кленчета, две мрени и така, това е за сега, колеги. До следващия път. Тук кротушка ще завърша риболовния сезон за над 500 метра. Утре е последния позволен ден, но няма да мога да ловя. И затова днес последен риболов тук на реката за сега. После, след забраната. Ето, тази кротушка ще е последната риба. Пускам я и така, ето сега ме виждате мен, тази я хванах на бели черви, иначе повечето риби основно на торни черви се ловяха, много пипкави и слаби калванета имаше, няколко откачени риби и много такива супер слаби калванета, които не се засичат сигурно, поне 30-40 такива калванета и за 3-4 часа риболов. Мисля, че е прилично закриване. Хванах и кротушки много, няколко мренки, няколко кленчета и така, доволно бих казал горе-долу. Вчера също доста доволно, може би горе-долу еднакви риболовите, може би от вчера съм малко по-доволен, защото е дръмряна хванах, но пък сега малко по-добри кленчета. Ето скочи риба в реката, сега не видяхте. Кротушки тук много скачат, много има в тихото, но в по-бързите мренски места сега не може да се лови, защото е много бърза реката и основно кротушки са риболовите и по някоя кленчи и някоя мряна бонуси така. И това е от мен, ще се видим когато направя нов клип. Ако клипа ви е харесал, може да дадете палец нагоре. А ако искате да продължите да следите моите риболовни приключения, абонирайте се за канала ми. Това е за сега, колеги, ще се видим в следващото видео.